Здравейте, аз съм Макс от България, аз съм Перси и това е епизод 2 на нашия кериер мод с Ливърпул. Имаме една важна новина. Реал Мадрид иска да привлече Луис Суарес, а аз вълнувам наистина много, тъй като ми предлагат 37 милиона паунда за него. Не знам дали я приема, вие кажете, аз съм, не знам, просто не знам. Ще ми е жал да се разделя с Суарес, но сега да оставим това на страна. И да видим какво се случи в последните ни мачове. Между другото, не снимах приятелските мачове, тъй като реших да да не ги снимам, просто изиграх ги естествено. Ето го резултата срещу Барселона, победа си на 0 с гол на Мемфис Депай и то бързиле. Следващия матч беше срещу Нан, тук загубихме много, много лошо с 1 на 0 също. Но наистина аз бях заложил на повечето ми резерви, които не оправдаха моите очаквания, но все пак се представяха доста достойно. Третия матч се игра срещу Дженуа, който също ротирах доста съставите. Общо взето във всички матчи ротирах доста състава и давах шанс на всеки играч да се изяви. Но тук срещу Дженуа направихме една добра победа 2 на 0 след гона Мемфис Депай отново и Даниел Старич в 90-та минута на матча. Така. Сега да ви покажа кои съм привлякал все пак, за да не останем по-назад. Да си видим Squad Report-а все пак след тези приятелски мачове и доста време. Симон Миньоле 81 overall, след него Глен Джонсън, да видим дали нещо не се е подобрило. Не, тук на Глен Джонсън също. Даниел Агер 82 overall, Мамаду Сако също много класен играч. Хосе Енрике, Лукас Лейва, Стивен Джерард за жалост. Рейтинга му спада доста, което не е хубаво. Все пак Рахим Стърлинг му се повишава. Луис Суарес също, 87 вече. Филипе Коутиньо също. Стърич. Депай още не му е почнало да му се подобрява, но все пак момчето показва класа. Мартин Кели, който залах на него също. Така и на Джордан Хендерсън, който формата му е сравнително добра. Просто последния матч не се представя на много високо ниво. Ето го едното от новите попълнения. Пауло Дибала. Не съм сигурен. Как се четем, поправете ме, ако съм грешки решил. Ето още едно от нашите прекрасни попълнения. Матео Ковачич. Прекрасен футболист. Мога да ви кажа, че го закупих за цели 11 милиона евро. Паунда, извинявам се. Пивам си малко. Тъй като става много говорене. Ето от Интер за 11 милиона и 500 хиляди. Това момче, само наблюдайте. Short passing 86. Long 80. Ball control 75. Просто класа. Класа си е класа. След него Тиаго и Лори. Мисля, така се мисля, това му първото име е и Лори. Тиаго и Лори, на който наистина заложих някои мачове. Той се представи наистина достойно. Самет е сигурно, който заложих. Мисля, че не залагах на него. Джон Фланаган, който също беше в игра. Андрю Уиздъм, който също беше в игра. Много щастлив Уиздъм. Луис Алберто, който не оправда моето очакване, но все пак направи нещо смислено. Колатес. Ето го и Аспас, който ме разочарова. Конър Уикъм, още една от моите планета, който мисля, че го привлякам в първи епизод. Който не е доволен, тъй като мисля, че съм го дал на трансферната листа. Формата на поднаем. Формата на Алиси Сука също е слаба. Виктор Мозес, който не е играл матч. Колутуре му спарат оверала. Ето ги хората поднаем. Доста са при това. Хосе Рейна, Фабио Борини, Усама Саиди, Джак Робинсън, Сусо, който другия сезон ще разчитаме наистина на него, Кристиан Адруян, Майхъл Енго, Йордан Ибе, Байо, Вилиан Бижев, който това е ми наистина българско ми изглежда, но за жалост той не е българин, от Америка. Стефан Сама, Марк Пелоси, Дани Ларт, Адам Морган и това бяха всички и така. Мисля, че това ще ми е стартовия стаз за първия матч, Коутиньо задължително. Та да, надявам се матч срещу Столк да е наистина интересен, тъй като Столк са един доста труден отбор. Аз не виждате, тук имаме още сега неща, които няма да ги гледаме сега, тъй като вече приключихме с покупки този сезон за сега. Добре, матч срещу Столк Сити на Анфилд. Добре дошли на Анфилд. Приемаме Столк Сити в един наистина труден матч, който се надявам да вземе победата, тъй като матчът е задължителен. Победата срещу Столк е задължителна. Не трябва просто да правим никакви грешки, тъй като Столк са един доста наистина
Кораф от Бърси, ще е Зунзи, Худ, Шоукрос, невероятни футболисти имат Столк Сити и Анфилд отново на крака и изпълнява нашия хим. Симон Мюле става на вратата, наистина се надявам от него да направи един добър старт на сезона. Луис Суарес е въпросното лице в този матч, тъй като Реал Мадрид искат да го закупят. Но попълнение на Столк Жо, ето ги двамата капитани, нашия невероятен капитан Стивен Джерард и Робърт Худ. Естествено здрависване между двамата и между реферите. Лието го нашия старт с състав, сами можете да видите, доста, не мога да кажа дефанзивен, но по средата, за да имаме някакъв баланс. Луис Суарес като плеймейкър, което така съм го предпочел просто този матч. Наистина се надявам матч срещу Столк да не е най-трудните, които сме имали, тъй като нашия футболист от Сам Асиди се състезава за тях под най естествено. Томас Сьоренсен е един доста опитен вратар. Сами виждате тяхната дефанзивна, тотално дефанзивна схема с 5 халфа. Един нападател. Матчът започва. Прекрасна техника на Суарес. Рахим Стърлинг. Много слаб удар. Томас Сьоренсен лови. Но все пак 15-та минута първо положение, създадено от нашия отбор. И то е за Рахим Стърлинг. О, опасност, Джо! Добре, добра изява тук на Хосе Енрике, който предотврати гола. Отново Луис Суарес, класата си е класа, дами и господа, сами наблюдавате каква класа само. Рахим Стърлинг! Отново пропуск. Тук му липсваше на Рахим Стърлинг завършващи удар. Все пак той е криво. Опасно! Симон Миньоле спасява вратата ни! Какво спасяване само на Симон Миньоле? Класата на Фелипе Коутиньо за пореден път се доказва тук. Прекрасен пас към Луис Суарес. Има възможност да шутира. Не. Имаше възможност по-скоро да отиграе ситуацията сам. Но аз реших да подам без да искам. Грешка на Лукас Лейва. Това беше края на първото полувреме, дами и господа. Наистина едно доста равностойно първо полувреме, през което нямаше особено много големи възможности. Но все пак Столк с един кораб съперник. Ще се видим през второто полувреме. Ето ни през второто полувреме, дами и господа. Едно наистина доста трудно първо полувреме, което ми накара да в някои ситуации да изтръпнем. Но все пак резултатът е 0 на 0. Старич! Този път вече се измъкна! Това е рикошет, това е корнер. Лошо. Джерард центрира. Сако! Отново близо минава топката. Отново корнер. Топката пак е центрирана. Сако! И отново. Мамаду Сако. Тук трябваше вече да отбележи втория Лос Анджелес това. Те първата смяна с моят отбор. Напуска Рахим Стърлинг на негово място. Нашето ново попълнение е Мемфис Депай, на който съм заложил наистина много. Но наистина много съм много разчитан на Мемфис Депай. Отново Мемфис Депай! О, тук беше близо Депай. Работа става много наистина, много напрегната в последните минути. Има центриране. Опасно! Жо! Какъв пропуск само от Жо? Смяна и с отбора на Столк, Стивен Айрон влиза. Арнаутович. Класен играч Марко Арнаутович. Култив няма шанс срещу него. Никакъв при това. Ще бъде центриран от Арнаутович. Не. Тъч. Ето ги смените, които аз извършвам. На място на Лукас Лейва и Стърич, Дибала и Ковачич, които са доста добри футболисти и много разчитаме на тях. Младоци. Има ли последен напад от нашите футболисти? Това е края на матча. Един доста равностоен матч, в който ние просто нямахме шанс за гол. Столк Сити се бяха затворили тотална защита, никакъв шанс. И това е крайният резултат. Ливърпул с Столк Сити 0 на 0 на сред Анфилд. Все пак сме дължни да погледнем и статистиките на този матч. Виждаме, че Столк са държали повече топката нормално. Те просто бяха затворили в тяхната половина, но ние изпратихме доста повече удари към вратата им и не съмяхме да отбележим.
За жалост. Други и последните резултати от първия кръг. Арсенал побеждават Астън Вилла, Челси побеждават Хъл. Трудна победа на Тотнам срещу Кристал Палас 1-1 между Норвич и Евертън. Фулъм побеждават Съндърланд, Уест Бром с Саутхемптън 1-1. Уест Хъм и Кардиф 2-0. Манчестър Сити и Нюкасъл 3-1. Суонси и Манчестър Юнайтед завършват резултат 1-2. И нашия матч 0-0. Единственият матч, в който не е отбелязан гол. Много жалко, за което, тъй като Столк са наистина един доста корав съперник, но пък класата им не е чак толкова голяма. Да видим и класирането все пак. Ние се намираме на 12-та позиция с една точка от един матч. Първи са Арсенал, естествено, последните са Хъл Сити. Следващия матч приемаме отбора на Астън Вилла, надявам се там поне да направим нещо повече. Също така, дами и господа, искам да разбера от вас, да ви чуя в коментарите дали искате да продам Луис Суарес, тъй като има доста голям интерес към него. Все пак с тези пари се закупят доста нови футболисти и един евентуален прекрасен заместник на Суарес. Аз съм наистина задоволен, но наистина много харесвам Луис Суарес и не искам да се разделям с него. Все пак това беше от този епизод. Надявам се епизод да ви е харесал. Съжалявам за единия матч, тъй като загубихме доста време в началото, но какво се прави. От другия епизод ще бъдат по два мача на епизод, така че надявам се епизодът ви е харесал, лайквайте, коментирайте и до следващия път.